Thank you.
el Bobby. Dale, güey. No, como el bebé.
Мало снимаше от тук нататък малко е това нагоре и ще видиш всичко. Кой? Ето къде. И това е то. Сега в нашия паракли ще отидем там вътре малкия. Ще заведа там вътре влезем. Това е от едно време. Ясно, ти мога се осъзнаваш от пътуването. Че кей, понеже тази възик много бавно и мръкки се, че е бавно. О, бе, о, майката, разказа ми играта. И що ме да не се карал бързо? Ти не те бърка. С 120 км на завойки. Да ви кажа. Толкова ли съм карал, ме? Да ви кажа на всички, с 120 км... Това не е верно. Не дай, че му чувам чето за колата и ще му направя на нищо. Нека да му кажа да пиш и кучето се обежда. Куче! И кучето се кара. Бубке, ела тук. Айде ела тук. Да, той тук е. Ще го снимам. Да? Е, какво е мал? Подобър. Так ще там с едно, с едно. Бубек! Бубек! Мърде мал. Бобке! Fight!
следующий мастер.